Шестима млади артисти, над 100 доброволци и 4 седмици денонощен труд преобразиха подлеза до техникума по текстил и моден дизайн в храм на науката. Множество интерактивни арт-инсталации събуждат интереса на малки и големи в най-новия ремонтиран подлез в София, посветен на науката. А младежите, работили неуморно и доброволно, го правят само заради желанието да превърнат любимата си София в по-красив град. Всички сме доброволци. Най-интересното е, че нямаме нищо общо помежду си. Всички сме се запознали така. Всеки е завършил нещо различно като образование. Правим го, защото искаме да помогнем София да бъде едно по-красиво място. Не може всеки, който минава, да се възхищава, както от близките 2-3 дни, когато почнем да работим вече по цели нощи, минават хора и ни казват нали, страхотно, браво, поздравления, нека се пази, нека всичко е толкова красиво, колкото в момента. Правим го, защото просто си обичаме града и не само нашия. Имаме проекти за Пловдив и Варна също. Подлезът на науката е петият проект на младежите от Подлезно, а техният най-важен партньор е Столична община. Благодарение на младежката програма на общината са осигурени материалите за изграждането на подлеза на науката, като вече 63 от 82-та подлеза в София са ремонтирани. Общо инвестираме над 950 хиляди лева, защото нашата цел през последните 2 години е да можем да изграждаме там, където е възможно, асансьори, за да ги правим по-достъпни. За съжаление, не навсякъде е възможно, инфраструктурата позволява. Предпочитаме да предоставяме пространствата на артисти, които да ги правят професионално и да бъдат красиви, а не да се драска хаотично, защото това създава по-лоша градска среда. От Подлезно замислят още нови, интересни и иновативни предложения за разкрасяване на столицата, но все още не издават тайните си. А от Столична община призоваха гражданите да пазят труда им и да се радват на най-новия подлез на науката.